Здравейте, уважаеми сънародници! Повода за това видео е Радио Хоризонт. Защото сега, докато пътувам към Гърмен, където имам след малко по-малко час среща в 12 часа, отворена среща. Между другото, ако имате възможност и ако сте в Гърмен или в Гоце Делчев, заповядайте, ще се радвам да се видим, да се поговорим. Та пътувайки към Гърмен в заснеженото време, слушам Радио Хоризонт и попадам на следната новина. Алтернатива за Германия, водеща политическа сила в момента в Германия, която най-вероятно може да се превърне дори в победител на европейските избори сега на 9 юни, била уличена за това, че на някаква тайна среща нейни активисти, не се споменава обаче какви точно политически позиции заемат, говори само за активисти, били обсъждали реемиграция или иначе казано изселването на емигранти от Германия. Това било много сериозен проблем. Това било жив фашизъм, нацизъм, хитлеризъм и всичко останало, което може да сетите. Най-интересното беше, че Хоризонт отделиха на тази брутална антиалтернатива за Германия пропаганда близо половин час. Половин час, в който не спряха да лъжат, дадоха възможност, между другото, на някакви изследователи, самозвани, каквито още сетите от Германия, които били изследвали крайната десница, били познавачи на популистските партии в Европа, каквото и да означава това, да разказват и надълго и на широко да повтарят своите лъжи и клевети по адрес на втората политическа сила в момента в Германия, която представлява една от големите политически сили в германския парламент Бундестага. Всичко това, между другото, продължи веднага след като свърши материала за Алтернатива за Германия с подобен материал за партията на свободата в Австрия, където се обясняваше как нейният председател Херберт Кикъл бил едва ли не неофашист, той имал абсолютно същите виждания, колко бил опасен, как мнозинството от австрийския народ не искало той да управлява, не искало неговата партия да управлява. Странно, защо обаче все пак беше споменато така леко срамежливо и между редовете, че същата тази партия на свободата, която австрийският народ не искал да управлява, в никакъв случай му отредила първо място към настоящия момент с, забележете, 30% доверие за сега, в момента. Тази партия, където за разлика от Алтернатива за Германия казваме, че може да спечели изборите, тази партия със сигурност ще спечели европейските избори на 9 юни. Остава само да разберем с колко точно гласа ще ги спечели, тъй като е ясно от сега кой ще е победителят. Но не беше само това. След това продължи с, разбира се, редовната доза пропаганда за войната в Украина. Там малко беше минорен тона, защото се обясняваше как, видите ли, незнайно защо Украина не могла да спечели контра офанзивата си срещу Русия. Лошата Русия, разбира се, тя поради нейните по-големи размери, най-вероятно компенсирала огромните украински победи, които всъщност украинците нанасели на руската армия, как руската армия има огромни поражения и така нататък. И всъщност обясняваше се през цялото време как Русия губи сраженията, руската армия за нищо не става. Накрая за да обаче беше, че Украина отстъпва и всъщност Русия може да спечели войната. Ако вие не сте разбрали причинно-следствената връзка между едното и другото, не се притеснявайте, аз също не я разбрах. След това обаче пропагандата продължи. Защото се обясняваше надълго и на широко за това как в Русия имало небивали протести в някакво башкирско село в Република Башкирия или известно още като Башкортостан, където били задържали някакъв млад еколог. Така се обясняваше в началото, младият еколог бил осъден на 4 години затвор. Странно защо, нали, би трябвало в самото начало още да се обясни каква точно е причината за задържането му. Оказва се, че той е задържан и арестуван не заради това, че е еколог, а заради това, че проповядва расова етническа омраза. Младият башкирски еколог, може би е либерал, бъдеща звезда на руското демократично движение, не знам, казал, че руснаците трябва да си ходят в Рязан, татарите трябва да си ходят в Казан, а пък черните хора, явно той така нарича собствения си народ башкирите, ще ли да си останат тук. Само по себе си това в една многонационална държава, каквато представлява Руската федерация, наистина много сериозно престъпление. Той е осъден на 4 години затвор в затворническа колония с общ режим, каквото и да означава това, повтарям това, което чух по новините. По-интересно е друго обаче. Сега си представете следното нещо. Представете си в Съединените щати как един индиански вож казва, че белите хора трябва да си отидат от другата страна на Атлантика, откъдето са дошли в Европа, черните хора да си отидат от друга страна на Атлантика, откъдето за тяхно нещастие са ги докарали, от Африка, а пък съответно индианците да си останат там. Мислите ли, че това нещо ще бъде подминато току така?
от която и да било правораздавателна институция в Съединените американски щати. Естествено, че не. Всъщност, дори да се случи това нещо, ние няма да разберем, защото няма да ни го кажат по радио Хоризонт. Все пак американската радиоточка Хоризонт. А тук е момента да кажа, че наистина това радио не заслужава да носи името българско национално радио. Че е радио, радио е, безспорно. Но нито е българско, нито е национално. То е антибългарско, антинационално радио. Такава долнопробна пропаганда не бях чувал. И всъщност, даже понеже ми напира отвътре да кажа, че това е американско радио, ма то не е американско, ще ви кажа защо. Защото пропагандата след това продължи срещу знаете ли кого? Срещу Доналд Тръмп, разбира се. Доналд Тръмп, който бил пуснал в своята социална мрежа някакъв, цитирам, налудничев клип. Да, ще го кажа още веднъж, според журналистката, не знам коя беше в интерес на истината, женски радиоглас, без значение, така или иначе най-вероятно чете нещо, което някой друг е написал, според тази, която и да било журналистка в антибългарско антинационално радио, клипът на Доналд Тръмп бил налудничев. Между другото се обясняваше за неговата първа победа на изборите в Айова срещу другите двама кандидати на вътрешните избори на Републиканската партия, а именно Рон Де Сантис и Ники Хейли, че всъщност победата му била изненадваща, как никой не очаква и така нататък. Странното е, че не казаха с колко процента е спечелил той, защото казаха, че неговите опоненти имали близки резултати един до друг. Де Сантис имал 20%, а Ники Хейли имал 19%, а Тръмп просто спечелил. Никой не каза, сега разбира се ние, които можем да смятаме, а пък това за нещастие на, на антибългарство, антинационално радио Хоризонт, никак не сме малко българите, които можем да смятаме. Така като сметнем се оказва, че всъщност Доналд Тръмп е спечелил една изненадваща победа с 61%. Разбирате ли за какво става въпрос? Толкова е изненадваща, че ги е отвял, убил ги е, 61% им. Но този успех по нашото антинационално радио беше буквално скрит, което е наистина изключително интересно, защото много пъти ние от Възраждане критикуваме американската политика и няма да спрем да го правим, разбира се, защото тази политика е вредна и пагубна за нашата държава, тя убива нашия народ. Обаче забележете всъщност, кои точно са американците, като кажем американците. Защото очевидно е, че американците на Тръмп са различни от американците на Байден. Повечето очевидно е. И трябва да започнем да правим тази разлика, защото в крайна сметка тази година в Съединените щати, която е безспорно най-голямата държава в световната политика и икономика и военна сфера, ако щете дори, има избори, които са изключително важни. Изборите за президент, които ще се проведат в края на ноември тази година, след 10 месеца, ще определят кой ще е човека, който ще управлява най-голямата политическа, икономическа и военна сила на земното кълбо следващите 4 години. Стискайте палци, уважаеми сънародници, това да е Доналд Тръмп. Разбира се, не бива да имаме инфантилни очаквания, че той като дойде на власт и всичко е така, нали, с штракване на пръсти, буквално ще се промени. Няма да е така. Блатото е огромно. Зад кулисието и дълбоката държава там са овладели изцяло обществото. Но е хубаво, че все пак в американското общество има здрави сили, има съпротивителна енергия, която се съпротивлява на това, което всъщност превръща и самите американци в жертва на собствената им държава. Защото определено, аз съм разговарял с представители на Републиканската партия, определено те усещат държавата си като завладяна. И в интерес на истината, когато сме разговаряли с тях, не сме имали кой знае какви големи различия по отношение на ефекта на американската политика върху вътрешното общество в Съединените щати и върху вътрешната политика на Съединените щати и на България. Общо взето, забележките и оплакванията ни бяха едни и същи. Което показва, че има един антинационален, наднационален, скрит глобалистски елит, който се опитва да управлява, разбира се, не само нас като държава, която отдавна е подчинена и не е суверенна и на практика представлява колония, но дори и Съединените щати. И както виждаме в момента с срамният президент, който никой не може да каже дали действително е жив или просто не са сложили някоя кукла добре изглеждащ манекен, който да говори и да се държи като Джо Байден или Джоузеф, както би трябвало да казвам, защото все пак Джо е умалително, нали, сеща, че това е леко инфантилно. По същия начин би трябвало сега в момента да наричаме нашия министър-председател вместо Николай Денков, Ники Денков, макар че то в неговия случай даже и това е много, защото, както е добре известно, огромната част от българския народ го нарича Сорос Денков, какъвто той действително е един соросоид. Та, всичко това нещо идва да ни покаже, че пропагандата, която се движи срещу нас тук в България, като единствената българска национална организация Възраждане, срещу нашите сродни политически организации в
Европа, като Алтернатива за Германия в Германия и Партията на свободата в Австрия. Тук списъка може да бъде продължен с поне по една политическа сила във всяка една европейска държава. С не кой да е друг, а с бившия и надявам се бъдещ президент Доналд Тръмп на Съединените щати. С цялата пропаганда за войната в Украина. Всичко това нещо показва една наистина много добре изградена, дяволски хитро координирана и синхронизирана, невероятна пропаганда и координация, която надминава абсолютно всякакви мащаби. Всъщност тази пропаганда отдавна е надминала пропагандата на Гьобелс, определено както по мащаби, така и по ефикасност, очевидно. Така че това, което на нас ни остава, е пък да правим контрапропаганда. Ето защо ще ви помоля, не само сега, разбира се, но и винаги, когато имате възможност, споделяйте това, което ние от Възраждане казваме, без значение дали го казвам аз или го казва някой друг от Възраждане. Споделяйте, разпространявайте и се борете с контрапропагандата, защото аз докато пътувах, това близо час, час и нещо, непрекъснато промиване на мозъка. Това нещо няма как да спре, ако ние самите не се борим срещу него. И сега, тъй като слава Богу, тази година има избори не само в Съединените щати, но и в Европа и в България, на 9 юни тази година са изключително важни избори, на които в случай, че Възраждане се превърне в първостепенна политическа сила, много повече от сегашната трета позиция, която вземе, т.е. ако ние станем втора или дори първа политическа сила, което зависи само единствено от вас, не го забравяйте, въпреки всички манипулации, ако българският народ излезе гласува и е единен зад своята политическа организация Възраждане, няма кой да ни спре. Тогава заедно с нашите съюзници от Европа и от Америка, защото Възраждане има съюзници и там, колкото и да звучи шокиращо това за либерално суросоидната преса в лицето на Капитал, Дневник и други подобни жълтокафяви издания, финансирани от Америка за България. Ако ние се превърнем в тази сила в България, ако заедно с нашите съюзници в Европа и в Америка успеем да наложим нашите виждания, ще имаме един много спокоен, мирен и проспериращ свят. В противен случай, малтусянската етика, която се опитват да наложат за намаляване на човечеството, за намаляване на жизнения стандарт на хората, всичко това, разбира се, маскирано като борба с глобалното затопляне. Между другото, глобалното затопляне е толкова глобално, че в момента едва караме по пътя. Който днес има възможност да пътува, много добре знае каква е ситуацията в страната, макар че в интерес на истината не е, кой знае колко студено, но може би пък разпада на държавата пречи, защото една друга водеща новина слушах, като идвах насам, и в емисиите в 10, и в емисиите в 11 часа. Водещата новина по Радио Хоризонт беше, слушайте внимателно, много важна, много водеща новина, че във всичките 24 района на столицата почистват улиците. Това е голяма новина. Наистина, шокиран бях като го чух. Надявам се следващата новина да не е, че в понеделник кметът Терзиев е отишъл на работа, което сигурно ще е пак водеща новина, защото това са все неща, които очевидно са толкова изключителни, толкова рядко срещани, че са новини. Както и да приключим с сарказма и иронията. На 9 юни, уважаеми сънародници, имаме огромен шанс да променим историята не само на България, но и на Европа, ако не и на света дори. Защото в крайна сметка човек е толкова голям, колкото са му големи мечтите. На нас, българите, ще се опитват да ни обясняват, че тези избори не са важни, че не трябва да се гласува, че те са без значение, че няма абсолютно никакъв смисъл. И каквото още друго след. Това, което ще го чуете само единствено от агенти на Американското посолство сега. Които между другото работят и срещу същите тези наши приятели, които ние имаме, от другата страна на океана, които искат да освободят собствената си държава от същите тези задкулисни, глобалистки, псевдолиберални и античовешки елементи, които са узурпирали тяхната собствена държава. Така че, от тук насетне е изключително важна тази мобилизация, която ние трябва да направим, защото пропагандата няма да спре. А пропагандата може да бъде победена само единствено с много силна работа, активност и контрапропаганда от наша страна. Дерзайте! Поне аз, едно е сигурно за мен, аз няма да се умра, ще продължа да работя и ще обикалям непрекъснато, както днес в Гърмен, така и другата седмица навсякъде, където са ме поканили за срещи, за да разговаряме, за да обсъждаме проблемите на България и не просто да обсъждаме проблемите, а и да показваме решението. А решението е едно – Възраждане на България и да живее България.